Това ден продължава. Архитект Иван Шишков е на пряката ни линия, който е, знаете, бивш служебен министър на регионалното развитие и благоустройството. Здравейте, архитект Шишков. Здравейте. Благодаря, че сте в ефира ни. Виждам, че сте някъде далеч от София, но пък със сигурност следите всичко, което се случва в медиите, в информационния поток, с изявление на изпълнителната власт в момента. Ще стигнем до интервюто вчера на регионалният министър. Той гостува в Здравей България и определено има какво да чуем от него по отношение на магистрала Хемус. Но преди това, кажете ми, изяснихте ли си вече така във вашето съзнание, имате ли или нямате желание да се явите в кандидат кметската надпревара за София. Можете ли вече да оповестите тази новина? Влизате ли в тази надпревара? Не мога да оповеста нищо заради това, защото има юридически пречки във връзка с начина, по който е съответно юридически казуса, тъй като един независим кандидат не може да има листа за общински съветници. А знаете много добре, че е изключително важно е кмета да има и общински съвет, за да може да управлява града. Тоест, желанието от моя страна не е просто да бъда управляващ, желанието е да мога да помогна, ако разбира се е възможно, да мога да помогна с това града наистина да придобия по-различен облик, защото всички знаем, че последните 10 години, за съжаление, града доста изостана. Така че на темата дали имам желание, дали нямам желание, дали се кандидатирам за кмет на София, мога да кажа само много, много ясно. Разбира се, имам желание да помогна за града, имам желание да дам 4 години от живота си, така че да може София да бъде по-различен град, но за да го направя и за да се поява и да ме видите в надпреварата за София, единственият начин е наистина да намерим юридическа форма, по която да мога да имам група общински съветници и да има, разбира се, да кандидатствам за кмет. Ако това тоест, да обобщим, извинявайте, да. Тоест, водите евентуално някакви разговори в момента с политически формации, с хора, които не, да не вода разговори с не вода разговори с политически формации. Имал съм, разбира се, разговори такива, несъмнено, че съм имал, но аз не искам да бъда по никакъв начин кандидат за кмет на София, който да бъде от политическа формация. Това е проблема. Ако водих разговори с политически формации и исках да се ева под флага на определени политическа формация, вярвайте, че вече щях да съм обявил, че съм кандидат за кмет на София. Не съм. Не мога нищо да кажа към този момент, защото пак казвам, не желая да бъда кандидат под политически флаг, желая да бъда кандидат на София като експерт, а не като политик. Какъв е варианта? Какъв е варианта, архитект Шишков, тогава? Оставил съм в момента, на юристите да дадат решение. Ако дадат добро решение, което наистина да може да доведе до честно и експертно управление на София, няма да се кандидатирам за кмет на София. Ако намерим юридическо решение, в което да има възможност за чисто експертно управление на града, вярвайте ми, ще го направя. Кои са хората, които стоят зад вас като подкрепа в една такава ваша инициатива? Тя е до някъде и в огромната си част лична. Тя е изцяло лична и, разбира се, не забравяйте, че аз, освен че бях регионален министър, освен че бях заместник регионален министър, 13 години съм работил в район Триадица, 6 години преди това в район Банки, т.е. аз в Столична община съм работил страшно дълго време. Истината е, че имам изключително много познати и добри експерти и специалисти, които са готови да се включат в листа за общински съветници. Кои са тези експерти? Поне споменете едно или две имена на хората, на които ще заложите да помогнете София да се развива по начин, по който вие виждате. Значи няма да коментирам нито едно име преди да стане ясно изобщо дали се кандидатирам за кмет на София или не. Ако се кандидатирам за кмет на София, вярвайте ми, ще чуете интересни имена. Вярвайте ми, разбира се, че ще мога да говоря много надълго за една програма, какво трябва да бъде управено в София. Аз и в момента ми е безкрайно ясно, тъй като знаете много добре, че освен че София ми е слабост, познавам достатъчно добре с всичките проблеми. Така че за мен е основният проблем и основната пречка, казах каква е. Не искам да я повтарям повече. Кажете ми само, кажете ми какъв е срока, който сте поставили на вашите юристи, т.е. кога очаквате те да ви кажат има ли варианти или не, вие да се кандидатирате за кмет на София по начина, по който разказвате. Срока, разбира се, е някъде между 7 и 10 септември. Трябва да има яснота, за да може наистина да се спазят всички възможни срокове и ако наистина има тази възможност,
да обявя кандидатура. Ако няма тази възможност, също ще обявя, че няма да се кандидатирам и казвам ви, ако това не се случи, е единствено и само заради факта, че има проблеми. Аз ще ви давам много прост пример. Преди 4 години Спаси София, които включително и аз съм ги опреквал, че едва не подариха мнозинството на Общинския съвет в града. Оказва се, че те към този момент може би не са имали друго решение. Единственото, което е било да направят коалиция тогава, може би с Демократична България, което сега го правят. Тоест, очевидно е, че са заложени такива проблеми в изборния кодекс, са заложени такива проблеми за местните избори, които на практика да правят почти невъзможно кандидати да бъдат разбрали. Чисто експерти и да нямат политически гръб, което според мен е по-доброто за управлението на един град. Разбрах ви. По-добре кажете да има ми повече експертиза, отколкото политика. Архитект Шишков, не ни е много голямо времето, с което разполагаме, да. Не е много дълго, така че за да стигнем и до всичко това, което свършихте и в крайна сметка да дадете отговори на своеобразните критики, които се чуват в момента във вашия ресор от настоящия министър. Кажете ми, за да завършим тази тема за кандидата кметската надпревара, разговаряхте ли с президента Румен Радев по повод една такава ваша инициатива? Знаете какво казват някои политически анализатори, че голяма част от служебните министри на Радев, нищо чудно да ги видим в кандидат кметска надпревара в едно или друго населено място, не само за София. Да имате ли неговата подкрепа в чисто човешки план, питам? Предполагам, че ще имам подкрепата, не съм говорил, защото пак казвам, че решението е чисто мое, така че не виждам в никакъв, не виждам защо изобщо се смесват двете понятия. Обясних това, защо. Че съм бил в политически изследователи, това наблюдатели коментират, правят такива връзки. Ами, разбира се, че коментират. Аз ето затова ви казах, че моето лично желание е да кандидатствам евентуално, кандидатствам като експерт, а не като политик. Затова се опитам да избягам от всякакви политически разговори, да бъдат евентуално да бъда кандидат за кмет от политическа сила, защото не желая и считам, че това не носи нищо добро за управлението, не само на града. Оказва се, че не носи нищо добро и за управлението на държавата, защото това, за което може би така ще бъде един добър така, продължение на нашия разговор в момента, е, че наистина служебните кабинети бяха чисто експертни и свършихме доста експертна работа. В сега момента върху нашата експертна работа, върху нашата експертна работа в момента се говори политически и се опитват определени политически сили, се опитват да омаловажат това, което направихме. Сега, ще стигнем до този момент, дали се говори политически или не. Обобщавам, между 7 и 10 септември вие ще кажете категорично, след като юристите ви оповестят, има ли вариант да се кандидатирате с общинска точно листа, така експерти и така нататък. Очаквате и предполагате, че ще бъдете подкрепени от президента Румен Радев в смисъл на вашата нищо работа до момента. Не, нищо не очаквам. Казвате го в начало. То, за това го повтарям. Вижте, очаквам, че президента просто в чисто човешки план, така, но в никакъв случай няма да бъде подкрепен политически. Не, такова нещо нито съм казал, нито той президента изобщо някой се надпартийна на надпартийна личност. Той няма партия, за да ви подкрепя политически. В този смисъл попитах чисто вашата лична инициатива, дали ви подкрепя или не. Вие предполагате, че най-вероятно би ви подкрепя. Вижте, едно от проблемите, които наистина се колебая дали да участвам или не, защото едно такова участие от моя страна, и то все пак става въпрос за кмет на столицата, наистина може да бъде облечено политически и да доведе до всякакви такива приказки относно това, че съм кандидатура на президента, което не бих искал да направя каквото и да било в тази посока и да хвърлям някакви така допълнителни неясноти в тази посока. Мисля, че трябва да е много ясно. Кандидата за кмет, според мен, на един град, и то на София, трябва да бъде експертно лице, а не политическо. Разбрах ви. И изобщо не трябва да се търси. С едно изречение, само ми кажете първото нещо, с което ще се захванете в София, ако станете кмет. Първото нещо са много неща. Не, едно нещо, това, едно изречение, да. Едното изречение ще започна по друг начин да изграждам инфраструктурата на София, защото инфраструктурата на София, говоря не само като булеварди, не само като улици, включително и детски градини, т.е. всичко това, което общината в рамките на 10 години трябваше да изгради като публични мероприятия, които не го направи и се оправдаваше, че няма пари, има изключително добро решение в тази посока. Тези, които ме познават, знаят моето решение, защото разбрах. Аз
лично в годините назад съм го коментирал. Мога да ви кажа единствено, че ако, разбира се, желаете, независимо от това дали се кандидатирам или не за кмет на София, аз съм готов да дойда при вас в студиото и да коментирам и да кажа наистина основните проблеми и как могат да бъдат решени. Ще ви очакваме. Архитект Шишков, приключи ни времето по тази тема и ви моля, защото има много ключови неща вече в качеството ви на бивш служебен регионален министър да отговорите. Вчера Андрей Цеков, регионалният министър, настоящия, беше на гости в Здравей България. Какво става ясно? Само връщам назад лентата за нашите зрители. Вие самия оповестихте, че при строежа на магистралия влагам по-малко асфалт от необходимото. Това го казахте през февруари, ако не се лъжа. Най-фрапантният пример беше с изследването на северната скоростна тангента, когато се оказа, че около една трета от асфалта липсва според вас, според служебната власт тогава. Новият регионален министър обаче, Андрей Цеков, констатира, че именно служебното правителство е взимало проби, забележете, без да спазва утвърдената методика на Института за пътища и мостове. Това на практика означава, че при констатирана намалена дебелина на настилката, държавата не може да предяви претенции, заяви Андрей Цеков в ефира на Нова телевизия. Какъв е вашия отговор? Взимали ли сте проби, без да се спазва утвърдената методика на този Институт за пътища? Моя отговор, както и отговора на пресконференцията, която беше дадена в Министерския съвет, също по повод на работата ни като и регионално министерство и служебен кабинет. Моят отговор е само един и след това ще ви обясня защо. Коалицията, която ние видяхме между Продължаваме промената и ГЕРБ, моят отговор е, че коалицията се нарича Продължаваме с ГЕРБ. Ето това е моят отговор и моят прочит на всичко, което е казано до този момент. Защо? Защото същите тези думи бяха употребявани тогава на времето от хората от ГЕРБ, отговорни за състоянието на пътища в България, бяха казани по същия начин и сега в момента чуваме същото говорене. Тоест, вие виждате някакъв вид защита на ГЕРБ през думите на регионалния министър. Обаче, сега ви моля... Мога да ви дам още много... Още не нямаме време, мога да ви дам. Ще ви очаквам в студиото, за да ни разкажете в повече детайли. Обаче, моля ви сега, моля ви, архитект Шишков, да се изслушваме, защото за зрителя е много неприятно това прекъсване и от моя страна, а нямам избор, защото ме притиска времето. Кажете ми сега отново на същия въпрос, обаче не политически отговор, а експертния отговор. Спазвали ли сте утвърдената методика на Института за пътища? Да или не? Разбира се, че сме спазвали. Още повече, че Института за пътища беше този, който взе ядките, двете ядки от северната скоростна тангента. По същия начин беше коментирано за магистрала Хемус в частта до Яна, след което прокуратурата, във връзка с преписки, които ние бяхме подали до прокуратурата, поиска вече да бъдат взети проби във връзка с първоначалните проби, да бъдат взети проби през 200 метра и беше, има преписка от прокуратурата. По същия начин аз съм сигнализирал прокуратурата за северна скоростна тангента. Естествено, прокуратурата, ако пожелаем, може да вземе проби през 200 метра. За улеснение съм направил, поръчахме скенер, който е от Хърватска, така че аз мисля, че и той е лицензиран, разбира се. Така че нещата са съвсем ясни. Тези критики, че не се взимат пробите така, както трябва да се взимат, а в действителност те си взети по всички изисквания. Имайте предвид, че на западната тангента прокуратурата поиска също взе проби през 200 метра. Нещо да сте чули по този въпрос. Аз лично наистина и смятам, че и хората вече в България започват да се притесняват, защото всичко това, което се беше наречено Продължаваме промяната и всичко, което аз мога да кажа, че от 21 година заедно с Кирил Петков направихме една голяма съвместна пресконференция за незаконните язовири и магистрали. И считам, че хората очакваха наистина правителството на Продължаваме промяната и предишното в редовния кабинет и сега. Очакваха много сериозно не само разкритията да бъдат довършени до край, но очакваха наистина да се тръгне по един нов начин. Сега. За съжаление обаче не виждаме това и това е изключително притеснително. Силно се надявам да не говорите само в политическата посока на нещата. Много е важна експертната ви оценка в случая и отговор на обвиненията. Моля ви, кратък отговор на финалния ми въпрос. Той е цитат от вчерашното участие на господин Цеков в ефира на Нова. Истината е, казва той, че магистратът
магистрала Хемус е изключително показателен пример за това как не трябва да се осъществява магистрално строителство. Участъкът в крайна сметка е готов на 76%. Втори и трети участък са около на 40%, което практически казва той означава, че ако се развърже гордиевия възел на превъзлаганията по инхауса в рамките на следващите 2 години, може поне до трети участък да бъде изградена. Има ли проблем с тези превъзлагания на инхаус поръчките? Вижте, по принцип с министър Цеков за много неща говорим едно и също. И това е странното в цялата интерпретация на изобщо на всичко това, което се случва. Той също говори това, което и аз говорих, че големите проблеми и че ние станахме заложници на инхаус процедурите, които са възлагани от ГЕРБ, обаче ето това не се казва. Проблема на магистрала Хемус е начинът, по който възлагане. Тук се говори за превъзлагане обаче. Превъзлагането не е от служебния кабинет, превъзлагането и всичките неща, които са се случвали, са се случвали и инхаус е на практика превъзлагане, са се случило по времето на правителството на ГЕРБ в период 2019-2020 година. Тоест при вас това не се е случвало? При превъзлагане на инхаус не се е случвало? Ето за това говориме, че в момента, ето ще дам пак един пример, защото се опитам да го кажа от началото на разговора. На пресконференцията специално за ВИК сектора бяхме упрекнати, че има лоши практики при възлаганията във връзка с европейски пари. Не знам дали си спомняте, но ние направихме изрична пресконференция, установихме, че има такива практики и установихме, че те са възлагани от 2019-2020 година. Нека да обобщиме ясно. Всичките недъзи, които ние открихме и всичките недъзи, които започнахме да коригираме от управлението на ГЕРБ, се мъчат да бъдат предписани на служебния кабинет. Ето това е некоректното и затова ми казвате в момента, че аз говоря политически. Не, не говоря политически. Въпросите, на които искам експертен отговор, дали се спазва целият механизъм и методика, конкретно за пробите говорихме. Затова ви казах извън политическото, в което вие имате право да говорите така, да ми кажете и другото. Опитвам се, разбира се, да намеря фактически за себе си отговор, защо в един момент хора, които изключително много се радваха за това, че разкритията продължават, защото се оказа на практика, че продължаваме промяната се е случила по времето на служебния кабинет, а в момента в този кабинет се случва продължаваме с ГЕРБ. Това е истината. За съжаление, това е истината, която аз мога да констатирам. Добре. Това е политически отговор с едно изречение. А иначе всичките факти, вие нямате никакъв проблем да, освен това, че аз съм и коментирал при вас медиите, във всичките телевизии, но съм правил пресконференция за всички проблеми, които съм открил. Имайте предвид и нека да си припомним, че разширението на магистрала Тракия беше моя идея. Нека да си припомним, че магистралата Русе, Велико Търново започна с двата служебни кабинета, а 7 месеца преди това в редовния кабинет беше буквално оставена трупчета. Архитект Шишков, аз ви благодаря за този разговор. Времето ни наистина приключи. Следващия път обаче ви очаквам в студиото, защото със сигурност много по-лесно ще върви и комуникацията помежду ни, тъй като има и забавяне. Разбира се, с най-голямо удоволствие, знаете, че прекъсвам, вие говорите. Знаете, че аз, освен че не бягам от медиите, аз считам, че вие сте наистина тази сила в България, с която можем да направим нещата такива, каквито искаме да ги направим. Дано да е така. Често сме обвинявани, че в някои проблеми винаги се намират медиите, но това е една друга тема. Свикнали сме на това. Благодаря ви. Вие наистина сте отговорни и аз мога да кажа, че в момента разчитам на вас по някакъв начин да накараме политиците да продължат тази промяна, която всички искаме в България. Благодаря ви, архитект Шишков. До нови срещи. Реклама, уважаеми зрители. Очаквам Кристиан Вигенин от БСП тук в студиото.